Доближи си микрофона, не се чува добре. Чуваш ли ме, сладка моя? Пиян, за кой ли път убийствено пиян, съня за тебе плача пак. Пиян, живота ми без теб е пропилян, как можах да съм такъв глупак? Hello? Аз съм единствения, който винаги пикае от страни на туалетна, защото прави по-малко шум. Да играем хоро? Веднага. Ето го. Аре. Време за проблеми нямаме сега. Вижте на много важен ден, ние сме по-важни, двете разбери. Време много хора има, как не? Чрез мене много тема, май, филма много ляша става. Нека да ще стане на спомен става. Анонимъс ще ти играе на сватбата го, когато искаш, където искаш, само кажи, идвам, почвам да игра. Искаш пътка, нали? Няма ти дам. 施錠をしたとはいえこんな古い木の扉なんて簡単に破られるだろうな。А ти Паркинсон ли имаш? Какъв е този Snapchat? Сега ще снимам в Snapchat. Без да имат Алцхаймер, ръце се разтреперват. Госпожо Мария Кайри, моля ви се. Тя не може да обича, не познава любовта и по устните с отрова, от усмивка ни следа. So a couple of our songs are on this playlist called Play This at My Funeral by Ali Man. I just can't imagine anyone listening to this at a funeral. Баща ми е дървар сепсияс, дървата реже, татко, жените реже аз. Режи, сине, докато си млад, че като старееш, не стават за. Това, което изкарва пари, е работата. Гейминга може да бъде професия. Следователно, когато един човек положи достатъчно труд в гейминга, той може да го монетизира. И се провика на микрофона. Опса. Само да те гепна, гащите ще цепна. Само да те гепна, гащите ще цепна. Само да те гепна, ръка, гащите ще цепна. Опса, опса. Каква е полза на малък шлем? Аз си карам лъка, защото съм много яка. От качената готова за атака. Ари тихо и под грязни звездички. Барате нещата, барате ги всички. О, колко си прост! Има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост! Има ли смисъл? О, не! Какво ми каза? You want me to come in? Модел съм по комбинезон. Това е. Като ми трябват малко донейшн и правя. Oh, you gotta be kidding me. Hi, I'm Renata Bliss and I'm your freestyle dance teacher. Аз съм невинен, те ма карат, бе. Аз не искам. Hi, Naz. Wow, Eddie! Cool car! Hey, dork. Whose car is this, you twerp?
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magneto. Magneto. И как е? Остави Иван, ръкичка, а отсреща го ученичка. Гола, леничка, прочет се на тревичка. И ловец съм, и рибар съм, на закона тарадо додал съм. Лъжи покива, кори, язовири и горе. Стига толкова. Ей, много си добра, има го в тебе пауъра. Пайнера, ще те вземем ние пайнера. Чакай малко да дръпна българско кафе. Българско кафе си е българско кафе. Чакай малко и българска цигара да дръпна. Елате в България, скъпи приятели!